Започваме и с нашата тема на ръба, уважаеми зрители. Естествено, темата е свързана и с мораториум за закупуване на земеделска земя от чуждестранни граждани. Темата, естествено, е земеделската земя. При мен тук в студиото са Борислав Петков, председател на Асоциацията на собствениците на земеделска земя, както и Христо Цветанов, председател на Асоциацията на земеделските производители. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер е вече, да. Така да се ориентирам и по часовника, колко е часа. Ами, как ще коментирате този мораториум, който беше наложен и който е на път да отпадне? Защото имаше брожение след неговото налагане, включително и в Конституционния съд беше внесено искане от страна на ДПС за неговото отпадане. Също така и Пламен Орешарски, министър-председателят, се изказа в подкрепа на отпадането на този мораториум. Може би аз от чисто земеделска гледна точка трябва да спомена, че преди всичко е важно да се отбележи, че по времето на този мораториум никой по никакъв начин не предприе някакви мерки, за да можем да се възползваме ние, българските земеделски производители, от това да ползваме по-голяма част от земята си или да укрупним по-голяма част от земята си. Всъщност никакъв, по никакъв начин този период на забрана ние не успяхме да се възползваме от него. Какво трябваше да направи правителството като мерки, така че да ви улесни? Категорично първото, което така е най-важно за отбелязване, това е комасационните процеси или процеси с урегулирането на земеползването. Тия са най-съществените неща, които нас и сега ни вълнуват и които предполагам ще ни вълнуват още близко бъдеще. Но проблема идва от там, че всяка раздробеността, в която работим или в условията, в които сме поставени сега, на нас ни пречат да създаваме стопанства индустриални или с по-големи обеми еднородна продукция. На нас ни пречи тоя модел на работа и при земеползването ни. Ние ежедневно се сблъскваме с какви ли не проблеми. Акцента обаче, всъщност, който исках да изтъкна така е, че пропуснахме момента наистина да предприемем някакви действия. Може би ни им достигна така политически кураж да правят реформи точно в тази област, за да можем по някакъв начин наистина да се възползваме. Сега, разбирайки в тази ситуация, при все, че имаме решение на парламента, смятаме, че това не може да се запази като мораториум, при все, че сме поели някакви ангажименти към Брюксел още в предприсъединителните договори. Ние остава да очакваме да намерят някаква форма нашите управляващи, с която форма до определена степен така да ограничат или да филтрират, ако мога да използвам тази дума, купувачите от чуждестранни граждани. Все пак знаем, че има мораториум, но вие имате и наблюдение. Има ли интерес от страна наистина на чуждестранни фирми, компании, хора за купуване на българска земеделска земя? Преди да ви отговоря на въпроса, ще се върна на темата с мораториума. Сам по себе си мораториумът, това, което гласува Народното събрание като решение, е прецедент в историята му. Впоследствие, нали, на път са да го откоригира това решение чрез Конституционния съд. Но, както каза господин Цветанов, по-важно е защо се стигна до тук, защо 2 или 3 месеца преди отпадането на мораториума ние трябваше да започнем да водим този дебат. Този дебат трябваше да се води когато е подписван договор, когато е имало техническа и правна възможност да бъде променена в тази си му част, или след като е бил приет и поет този ангажимент, този 7-годишен период, в който е изтекал, ние трябваше така да направим, че българските земеделски производители, българските собственици на земеделски земи да не се притесняват, че ще отпадне един мораториум, подчертавам, че той важи само за граждани на Европейския съюз, физически лица, въпреки че в този период назад и в момента, и преди 7, и преди 10 години е можело всяко едно юридическо лице чуждестранно да купува земеделска земя в България, без да нарушава който и да е било закон. Както спомена господин Цветанов, проблемите, които са в земеделието, те рефлектират и върху собствеността на земеделската земя, именно в посока комасацията. Защото това, комасацията като процес, прави конкурентно способен един земеделски производител, един собственик. Комасацията е неизбежен процес и ние трябва да я стартираме и да я започнем, защото този дебат, който в момента се води, каквито и рестрикции да сложим в момента, да ограничим покупките от чуждестранни лица,
ние ще го водим и след 10 години, ако нищо не се направи в този сектор. От гледна точка на това дали има чуждестранни инвеститори или, образно казано, чужденци, наредени на границата на България, чакащи да падне мораториума, не. Чужденците са по-скоро в обратна посока от България навън. И те са в тази посока, защото ситуацията в България, в земеползването, е непозната за тях, нетипична. Те не биха искали и малкото чужденци, които са инвестирали в земеделието, апропо мога да кажа само, че инвестициите в българското земеделие, чуждестранните инвестиции представляват 0,2% от общите инвестиции в земеделието, което е нищожно малко. На фона на всички инвестиции, които са направени от български земеделски производители и от български собственици на земеделски земи. Така че чуждестранните инвеститори не са наредени на опашка. Защо? Защото ситуацията в страната не дава предпоставки за мащабни чуждестранни инвестиции. Няма кой да инвестира в разпокъсана земеделска земя с средна площ около 4 декара. Това беше един от моите въпроси, но вие го изпреварихте. Вярно ли е, че наистина българската земя е една от най-разпокъсаните в Европа и как е парцелирана като парчета? Какви са най-големите парчета, най-малките парчета? Средната площ на възстановената собственост през 90-те години на миналия век е 3 декара и половина. С процесите, които са текли продължение на 20 години, като покупко-продажби, замени, определени укрупнявания, в момента е около 4 декара и половина. Това е с 1 декар повишили средната площ на парцелите. И много интересно, че в същото процеса на комасация, който ние така да коментираме и от дълго време индикираме да търсим някаква политическа воля и това да се случи, комасационният процес сам по себе си пречи на инвестициите и пречи на така интересите както на чуждестранни инвеститори, така и на българските производители. Защо? Къде са пречките? Ще ви кажа, ако ние с вас искаме да инвестираме в едно зеленчукопроизводство или едно овощарство, да речем, искаме да създадем една модерна, хубава, така с овощна градина, с технологиите, които съществуват, имаме възможност да го направим по програма за развитие на селските райони. Би не се финансирало от Европа това нещо. Обаче в същото време ние не можем да намерим около 250-300 декара необходим парцел на едно место, който да можем да обработваме и да е наша собственост, защото инвестициите върху трайни насъждения, както и хидромелиоративните съоръжения, които са необходими за тази градина, технологично да се отглежда това нещо, няма как да се инвестират върху наемна земя. Разбирате, че всеки един момент вие сте уязвим. Това означава ли, че на практика, освен че ни е раздобрена земята, няма интерес от собствениците да продават тази земя? Вижте, що касае собствениците, решението за продажбата е суверенно право на всеки един собственик. Факт е, че в последните няколко години имаше така значителен ръст в сделките на земеделски земи. Защо? Защото се появи реален пазар. Тоест, от възстановяването до 2003-2004 година имаше предлагане, но нямаше кой да купи тази земя. След 2004-2005 година се появиха акционерите дружества специална инвестиционна цел, други търговски дружества, които така направиха обстоен анализ и прецениха, че до определена цена биха могли да инвестират и да извършат определени комасационни процеси с цел уядряване на парцелите. В последните две години активни на пазара на земеделска земя са и земеделските производители, защото разбираемо е от и колегата Цветанов най-вероятно ще потвърди, че до този момент те използваха предприсъединителните програми и САПАРТ в последствие програмата за развитие на селските райони да структурират своите стопанства от към техника, технологии и след това започнаха да инвестират в активно земеделска земя. Така че появи се реален пазар. Този пазар взима своите конъюнктури, цикличност, къде с по-високи темпове, къде с по-ниски, но го има пазара и той е реален в момента. За това, че собственика, по-голямата част от собствеността, нали, при всички положения, рано или късно ще бъде превъртяна през покупко-продажби, замени,
Това е правилният момент, за да се върви към уедряването. Това е един от моделите на уедряването. Това е бавният модел. Без да се намеси държавата, без да има законодателна рамка, без да има съпричастност на държавата, защото държавата е най-големият собственик на земеделска земя, след това са общините. Нали? Няма как да се случи този процес. Трябва да има държавна политика в това отношение. И затова колегата е прав в момента, в който каже, че тези, които можеха да инвестират в трайни насъждения, говоря за така по-големи площи, такива, каквито имат икономическа логика да бъдат направени, защото една овощна градина от 10 декара, тя би задоволила едно фамилно стопанство, по-скоро семейство, до определена степен да покрие част от разходите си. Но една градина от 200 декара по модерна технология, с всичките хидромелиоративни съоръжения, това вече би създало брутен вътрешен продукт в самата ни страна, би оставило част от този брутен вътрешен продукт тук, в страната, би създало работни места и от тук нататък би създало и поминък в съответното землище, защото една подобна градина изисква и работна ръка. Имате ли по-различно становище? И аз, може би, тук е място да кажа и на зрителите, че ние потърсихме становище и на Министерство на земеделието и храните, но, за съжаление, до този момент не успяхме така да... Те не успяха да организират свой участник в този дебат, защото ние имахме много въпроси именно към тях. А сега към вас, така, моят въпрос е, като хора, които се занимавате с земеделие, нужно ли е да се въведе именно закон за комасацията в страната и какво трябва той да включва в себе си, така че да не е поредното така недоносено дете на законодателя? Айде аз първо да кажа, че наистина това ни е акцента на разговор. Ние на 2-3 пъти така отделяме доста време за него. Безкрайно необходим е закон за комасацията. По този начин ще уедрим площите. По този начин бихме могли да създадем условия за създаване на индустриални стопанства. Това, което господин Петков преди малко спомена. Ще ви върна само във времето, преди, може би, месеци повече се говореше колко нетно внасяме. Около 80% от плодове и зеленчуци ние ги внасяме в нашата страна. И около 75% от месото. Като тръгнете по улицата, извън така, градовете, като видите, просто е пълно с пустеещи земи. Няма как да трябва от някъде така, че да дойде това производство. Е страшно. Безкрайно необходим е закона за комасацията. Той ще създаде, още веднъж казвам, предпоставките за създаване на тия по-големи стопанства по отношение на плодове и зеленчуци и по отношение на овощно. Какво точно искаме от държавата? Преди да го изкоментирам и това, както господин Петков спомена преди малко, имайте предвид, че 2 милиона и половина, близо 3 милиона, поправете ме, ако греша, беше собствеността на държавата. Говорим за декари. Говорим за декари, плюс общинските, които са. Плюс има голяма концентрация в инвестиционните фондове, които може би около 2 милиона и половина декара. Или по-добре е тук господин Петков да продължи, защото те са в неговите компетенции. Но като съберем едно такова голямо количество земя, може би, бихме ли могли да стигнем до около 10 милиона декара? Да, с по-големите собственици. За около 40 милиона декара земеделска земя в нашата страна, от които 3 до 4 коментираме, че са необработваеми. Около 36, които работим реално. Разбирате, че 30% от площа на тази страна Има интерес да направи комасационните процеси. И тия комасационни процеси, потретвам го в случая, нали, ще създадат условия за създаване на такива стопанства, каквито на нас са необходими, за да можем да си произвеждаме нашите плодове и зеленчуци, да можем да си изхраним собствената си държава от това нещо. И тук ще само помоля в закона ли е ключа и в неговата липса? Закона за комасация, както каза господин Цветанов, е абсолютно необходимост. Силно съм притеснен от факта, че точно преди около месец и половина сегашният министър на земеделието каза, че сме безвъзвратно закъснели. Но по-добре късно, отколкото никога, защото мога да ви дам един нагледен пример на наша съседна държава Турция, която прие закон за комасацията преди около 4 години и половина. Мисля, да, ако не греша, може паметта. 4 години и половина. За 3 години и половина активна дейност по този закон са комасирани над 10 милиона декара. По изчисление на турските специалисти, и това няма как да не го приемем, спестените разходи от обработките, това са разходи, които земеделските производители до момента са направени, възлизат на около 2 милиарда долара. Тоест,
разходите, които те са похарчили за комасационните процеси, са се изплатили за тези 3 години. Комасацията в България има своята история и е хубаво да я погледнем, защото и 29-та година са започнали сериозни комасационни процеси. Аз си помня, че имаше и някакви такива процеси в началото на демокрацията. Да, когато министър на земеделието, мисля, че беше господин Върбанов, беше изготвена стратегия по комасацията. Тя включваше определени стъпки. Тя вече към момента, разбира се, времето е доста напреднало, но тя може да бъде актуализирана. Имаме активен пазар на земеделската земя, което е много добра предпоставка за комасационните процеси. Ако имаме и законодателната роля на държавата, инициативата от страна на държавата, защото като голям собственик, задължението на държавата да участва във всеки един комасационен проект и от тук и задължението на общините, всеки един собственик, който така по-скоро иска да добави стойност към своята собственост като земеделска земя, трябва да участва в тези комасационни процеси. Понеже на няколко пъти беше споменавано тук и мелиорацията и напоителните системи, ясно е, че без комасационния процес те няма как да се случат, но нямаше ли изградена именно така мелиорационна система в България, която май в момента е в потрясаващо състояние? Аз преди господин Цитамо да почна ще се възползвам, защото хидромелиорацията ми е болна тема, нали? И пак ще се върна към едно изказване на господин Греков, който казва, ние залагаме на поливните системи. Няма как да залагаме на поливните системи, преди да сме направили комасацията. Представете си едно землище, което е прадъка на 15 000 декара. 20 000 декара е средната площ на българските землища. Малко по-голяма е в Северна България като средна площ, малко е по-малко е в Южна България. Но това е горе-долу около 20 000 декара. Това са около 6 000 парцела. 6 000 парцела. Ако аз съм един собственик на 1000 парцела, те са пръснати из цялото землище. Искам да направя хидромелиоративно съоръжение на моята си земя. Как да го направя на тези парцели? Нали, първо трябва да мина по общинските пътища, за да прокарам инфраструктурата, която вече е разрушена. От това, което сме имали към 89-та година, към момента, мисля, че ако не ме греши паметта, около 100 000 декара са останали поливни от запазени поливни съоръжения. Изключително малко ние сме... Но те може би са на държава, в държавната собственост. Това е другия проблем, нали, чия собственост са, защото първо съоръженията, които са изградените и по тях върви водата, са собственост на напоителни системи. Да. Езовирите, от които се изчерпва тази вода, някои са общински, други са държавни, трети са на напоителни системи. И стопанисването е много неясно. Аз ще ви върна към един трагичен случай. Село Бисер. Не знам дали уточниха собствеността на езовира. Ми, до последно май не беше уточнен. Се предаваха топката между община и военни. Това не е само в село Бисер. Това е в почти всеки един езовир, ако тръгнем да му уточняваме собствеността. Говоря за по-големите, нали? Тези, от които наистина можем да черпим вода, а ние имаме вода. Имаме водни ресурси, които не се използват ефективно. Особено в Южна България. Напояването в Южна България е, за да достигнем ефективността от единица площ, е жизнено необходимо. Виждаме, ако проследите в последните 10 години промяната на климата, ще видите, че България засушаването настъпва с много по-бързи темпове, отколкото на други места. И затова много пъти ваши колеги са казвали защо цената на земята в България е толкова, в Германия е толкова. Има хиляди причини да не сравняваме Мерцедес с Москвич. По същия начин не можем да сравняваме нещо, което е разпокъсано, няма инфраструктура, няма хидромелиоративни съоръжения, с нещо, което е направено и до всеки един земеделски парцел има асфалтов път. В случая акцентът е върху това, че най-слабо развити сме изобщо в Европейски съюз по отношение на хидромелиорацията. 2% аз имам тук едни данни, са запазени именно тези напоителни системи. И да, 2%, но имайте предвид, че тия 2% в по-голямата си част, да, ако не и всичките, те при всички случаи са old fashion, ако мога използвам тази дума. Огромните загуби по трасетата и
Имат тук там някои така леки проблясъци, колеги земеделски производители, които са си направили нещо по-модерно, нещо, което да речем, но то е на ниво стопанство. Идеята тук е, ако може да направим някаква така съпоставка, за да ви дам коректен пример, всеки едно жилище има къде точка на присъединяване на електроенергията си. Да. Или пък за водата си. Ние в случая искаме за водата по нашите стопанства. Това е идеята. Да има така една държавна преносна мрежа на тази вода, но тя освен да се направи един елементарен анализ в каква част от нея, да речем, може да се използва в новия модел, защото има много такива остарели, които в случая не могат да се ползват. Загубите са прекалено големи и в никакъв случай не е ефективно да бъдат използвани. Трябва да се направят, може би, нови трасета. Това всичко, цялото нещо е предмет на разработка и да се, като се направи, в крайна сметка е важно да имаме точка на присъединяване, възможно повече земеделски производители или възможно да бъде покрита по-голяма площ. В този ред на мисля, аз ще ви дам един конкретен пример, с който аз се сблъсках тази стопанска година. Част от дружеството, което управлявам, обработва земеделска земя на територията на Хасковска област. За така мое голямо учудване бяха запазени част от хидромелиоративните съоръжения и бях планирал да поливам царевица. В момента, в който чух цената от напоителни системи, категорично се отказах. Царевицата оптимално и трябват три поливки в определени фази на нейното развитие. За тези три поливки аз трябваше да плата на напоителни системи в порядък на около 160 лева на декар. Попитах как е калкулирано, като основното перо в тяхната калкулация беше загуби по трасето. Не разбирате. Това е една препратка, майка, като към Софийска вода. Не разбирате, че няма земеделски производител, който да плати 150-160 лева за поливане. Да, която не се някъде ще отиде. Да, да кажем, че от тази вода аз бих използвал порядъка на около 30%, която ми е таксувана. А от тук нататък себестойността на тази продукция, колегата най-добре може да ви каже какви са цените на земеделските продукти тази година, но царицата в момента е около 250 лева на тон. Нали? Приблизително. Приблизително при 500-600 кг или дори тон и други производствени разходи в порядъка на 120 лева, защо трябва да го направим? А колко тона на декар пък излиза, за да можем така да ориентираме зрителите? Да кажем, че оптимално за Южна България, в най-добрите случаи, при добро стечение на обстоятелства, бих изкарал между 900 и 1 тон. Между 900 кг и 1 тон. Това при положение, че наливате с всичката е вода, която е необходима на тази култура. И при положение, че платите 160 лева на декар, то... За водата само. Да, за водата само. Плюс 130-40 лева производствени разходи. И понеже вървим леко по леко от мелиорациите, ако няма какво друго да кажем по... Има твърде много, но може да не отделяме толкова време. Не, аз, както се казва, имаме достатъчно време, така че да вникнем в темата. Има една последователност и аз мисля, че всички в Министерството знаят и ние като хора от бизнеса знаем кое след кое следва. Значи първо е комасацията, след това е хидромелиорацията, след това е инфраструктурата. Не може тези три основни компонента да ги наредим по друг начин, както на нас. Нали, логиката е първо да имаш комасиран терен, да изградиш полината. Да можеш да изградиш инфраструктурата в него. Да изградиш хидромелиорацията в него и чак тогава да направиш пътя. Нали, пътя е нещо, което е немаловажно, но не пречи на другите две. Но няма как да изградиш хидромелиорация на 1000 парцела в едно землище, които са на километри разстояние един от друг. Какво е състоянието на отрасъла? Земеделието в България явно май се оказа, че не е най-атрактивният при положение, че имаме 160 лева на декар за поливка. Едвам, нали, само с тези разходи вече от тук на след за приходи не можем да говорим. Може би погрешно впечатление се създаде през последните 2-3 години и то по отношение на зърнопроизводството само. Че виждате ли, земеделието е един прекрасен сектор, който да влеземе всички, оттам пари се нали, вадят много и така се. Спомням призивите в началото на демокрацията, бе, те да си ми върнат земята, пък аз ще видя какво ще направя. Да, но да знаете какво се получи в крайна сметка. Идеята в случая е, че земеделието е рисково производство. Често обичаме да казваме, че е завод без покрив.
Изхождайки от това, да речем, виждайте какви производства имаме по отношение на плодове, зеленчуци, по отношение на животновъдството. Всъщност, изобщо така не е, така да кажем, на едно добро ниво. Ще дам един пример такъв. Обща селскостопанска политика и подпомагане в Европейския съюз в старите страни членки има около 50 години. При нас последните 7, първите 2, ако ги изключим, доказ се ориентираме там къде, какво, що беше, за кое може да се кандидатства и така насетни, какви инвестиции се подпомагат. Имаме 5 години, така по-скоро ефективни и възползвайки се от това, което Европа ни дава като подпомагане. Така че ние в никакъв случай така не сме достатъчно конкурентно способни. Ние имаме те първа да изграждаме какво ли не в стопанствата си, да не изброявам почти всичко, и от там насетне да се приориентираме и към производствата, които и казваме в момента слаби. Състоянието на сектора, на цялото земеделие към тази година или към този момент е по-скоро критично. Кризата, познавайки ви в финансовата част, при нас не толкова, не може така да се отрази толкова, колкото при банки и при другите сектори. Но, защото ние в крайна сметка произвеждаме храни. Но си мисля, че имаме те първа какво още да усъвършенстваме, те първа какво още да инвестираме върху нашите българските си стопанства, за да бъдем първо устойчиви и оттам насетнете първо да мислим за по-сериозно развитие. Забележете, че няма нито една българска компания, която е в земеделието и която, да речем, смисъл да произвежда земеделска продукция и която, да речем, да е стъпила някакви външни пазари. Изключая зърнопроизводство. Защо? Какъв е проблем? Защото нямаме продукция. Предполагам от това, което изговорихме при това. Нямаме комасация, съответно нямаме хидромелиорация, нямаме и продукция. Мисля, не може да се задоволим вътрешния пазар. Имаме много предприятия, които са в консервената промишленост, които бяха с огромни традиции или бяха се създали едно добро име. Дори и в руския пазар. Някои така реагират, казват, Русия, нали, не е нашия таргет. Защо? Защо? Един прекрасен пазар за нас, дори и заради това, че изискванията ни са такива, каквито са в Европейския съюз. Но имаме ли какво да изнесем нататък? Но ние нямаме какво да изнесем. И често пъти, понеже ние сме били така и в правителствена делегация и с министъра на земеделието така в арабския свят, много ни е интересно, като попитат какво бихме могли да предложим. Бе, освен зърно, ние нищо друго не мога да предложим. Това не е добре. Едно време заливахме арабския свят с домати. Или пък, да речем, Катар, Кувейт са страните, които искат, да речем, на българско агнешко месо, които харесват български сирена. Нали, да имаме там традиции в тия държави. Но да се върна на въпроса ви, дали всъщност е добре сектора? Не, категорично не е добре сектора. Има ли фалирали стопанства? Има ли... Има една индикация, която ние ползваме. Все повече земеделска земя се продава от колеги земеделски производители. Знаете, че българин се разделя с земята си само тогава, когато е наистина тежко положението в финансов аспект. И така забелязват се и че съдия изпълнители продават земеделски земя. Да, точно това ще ви кажа, че има информация от Камерата на частните съдебни изпълнители за много... Много селскостопанска земя, много фалирали стопанства, които продават земята си. Аз бих искал да се включа тук. Значи, влизането на пазара на земеделска земя трябва да е изключително премерен акт. Голяма част от земеделските производители, тъй като аз съм в постоянен контакт с господин Цветанов и той като председател на Асоциацията на земеделските производители и аз като човек, който сключваме договори за найем и за аренда, самия аз нали, управлявам предприятие, което е земеделски производител. В разговорите земеделските производители тази година осъзнаха нещо, което по принцип е трябвало да осъзнават момента, в който са тръгнали да купуват земеделска земя. Две последователни добри години за земеделието, говоря за зърнопроизводството като отрасъл, даде възможност и кораж, да кажа, на голяма част от земеделските производители в този сектор, голяма част от инвестициите си да бъдат пренасочени в земеделска земя. Но купувайки толкова много земеделска земя, някои от които на всяка цена,
те не прецениха, че земеделието е отрасъл, който се гледа поне в 5 годишен аспект, е има, той има своята цикличност, особено на основните цени на земеделските продукти, и до голяма степен надхвърлиха своите възможности. Някои от тях ползваха и кредитен ресурс, защото има рискови стопанства. Надявам се господин Цветанов да му подкрепи в това, което ще кажа, че стопанствата, които занимават само с зърнопроизводство и са между 1000 и 3000 декара, са рискови стопанства. Изцяло да си зависим от цената на пшеницата и царевицата и слънчогледа, а те са взаимно свързани. Тази година, в момента, в който видяхме цената на рапицата къде и цената на пшеницата, можехме да предположим каква ще е цената и на царевицата, и съответно и слънчогледа. Всичките цени, мисля, че са около 35% са по-ниски спрямо миналогодишните. Това оказва на едно такова стопанство, което не е диференцирало своето производство, т.е. в тези 2000 или 3000 декара той няма зеленчукопроизводство, няма овощарство, е само зърнопроизводство. При тези производствени разходи и при тези цени, имайки допълнително да плаща и лизинг, и лихви по кредитите, той е обречен наистина на фалит. Той няма резерв. Друг момент е да гледаме вече стопанство, което гледа 30 000 декара зърнопроизводство. Нали? Тогава отиваме на максимата и на определението, че мащаба ражда икономии. Там неговата себестойност поне с около 20-25% по-ниска от тази на това малко стопанство. Има ли много профилирани стопанства, такива, които вие казвате, които гледат само една култура, един сектор, залагат на едно определено производство? Ако не визирате зърнопроизводството, да речем, защото там са 4 до 5 основни култури, нямаме профилирани твърди стопанства. Дори да имат, те са единици. Поликултурни с много... Да, много културни, да. Да. Ако искате, дайте да разнищим въпроса, какво имате точно предвид. Защото ако имате предвид стопанство, което е, да речем, произвежда пипер, единствено само... Да, стопанство, само... които произвеждат няколко култури, а не само, примерно, зърно или само... Зеленчуци, да. Съществуват такива стопанства, но те не са много определено, смятаме, че не са много. Съществуват обаче земеделски кооперации, да, които във връзка с социалните си така функции поддържат едно животновъдство. Животновъдството при всички положения им е на загуба и реално така една кравеферма, да речем, с около 200 животни, те поддържат там един персонал, може би около 20-25 човека от селото, и смятат, че не трябва да затворят кравефермата, не заради друго, ами защото тия 25 човека трябва да станат на улицата. Изхождайки извън този пример, да речем, често пъти нямаме други такива, за които... Да, от икономическа гледна точка, правилното стопанство за страна като нашата е в него да има животновъдство, дали ще бъде говедовъдство, дали ще бъде овцевъдство, но животновъдство като отрасъл трябва да има всяко едно стопанство. Всяко едно стопанство трябва да има трайно насъждение. Както и зеленчукопроизводство. Наред с зърнопроизводството е нещо, което би осигурило суровината, ефтината суровина или на себестойност за животновъдството. Крайният продукт от животновъдството, не всички стопанства могат да си позволят да имат преработвателно предприятие, но когато изкараш своето производство до мляко, което да предадеш на добра цена, тогава възможността да отреагираш на определени пазарни конъюнктури е много по-голяма. Възможността ти да си актуален, да можеш да обереш определен луфт на цена на зърното, да го прекараш през овцевъдството или през говедовъдството, ти дава възможност да бъдеш гъвка във всеки един момент. Още повече, че самото животновъдство е отрасъл, който ти дава приходи целогодишно. Или повече в годината. Докато зърнопроизводството е отрасъл, който би ти дал приходи в един определен период. Това е пожетва. Тук ще влезам в полемика. Аз в случая смятам определено, че ако имаш, да речем, един
един добив. Условно казвам, приема, че има 1000 тона зърна. Тия 1000 тона зърна най-правилно е да се продават в различни периоди от време, за да можеш да хванеш една средна добра цена. А по отношение... Ви репетирал, че трябва, за да ги продаваш в различен период от време, трябва да имаш и складово, добро складово стопанство, където да ги се хранеш. Разбира се, трябва поне около 50-70% складова обезпеченост. Но при всички случаи животновъдството към този етап определено смятам, че така нерентабилно и заради това виждате, че и днес протестиращите са най-много животновите. Става просто с нашата част за Министерство на земеделието. Отново изпреварвате. Мой въпрос е свързан именно с протестите. Очакваме ли протести при вас в сектор животновите? Излязоха малко преди това в по-рано тези дни направихме едно предаване, пък свързано с цените въобще на хранителните продукти. Там от Асоциацията на хлебопроизводителите пък казаха, че ще има увеличение на цената на хляба, именно заради минималната работна заплата. Вие смятате ли, че ще има увеличение на цената на зърното, което пък да доведе до друго увеличение? Цената на зърното, за съжаление, България не е фактор, който може да диктува цената на зърното. Цената на зърното е борсова стока и тя се определя от множество фактори. Земеделските производители, сигурно в последните няколко години, така придобиха изключително голям опит в следението на определени котировки по мотив, Украйна какъв ще е добива, какъв е доклада на щатите. Нали? Съвсем нормални неща, нали, които би следвало, когато имаш определено производство и голяма част от него ти трябва да реализираш на този пазар, т.е. да изнесеш. Защото факт е, че ние изнасяме, мисля, че около 80% от произведената продукция се изнася като зърнопроизводство. По-скоро, дали ще се протестира, вижте, ние няма... Според мен това не е правилният модел. Да, той е работещ в даден момент, но аз съм човек, който по-скоро диалога е онзи, който трябва да бъде направен. И когато са седни на една маса, винаги се раждат добри идеи, защото в крайна сметка и земеделските производители, и ние като собственици на земеделска земя, и предполагаме Министерството, имаме една единствена цел. Този сектор да бъде работещ. Ако бъде този сектор работещ, ако произвежда достатъчно, генерира брутен вътрешен продукт и то остава в държавата. И ние като собственици ще бъдем доволни, защото ще получаваме по-добра рента. И земеделските производители като земеделски производители ще бъдат по-добре, защото ще могат да развиват своя бизнес във времето, ще могат да планират, ще могат да планират своите приходи и ще имат устойчив ръст на своето производство. Да разбираме, че имате добър диалог с Министерството на земеделието. С изключение на тези две теми, които засегнахме, именно комасация и хидромелиорации. Тези теми са фундаментални, да. Нали, за замеделието. Дали разбирате, къщата, когато започвате да я строите, строите от основите. Няма как първо да сложим покрива и след това да налеем основите. Затова за мен и комасацията, и хидромелиорациите са в основата на устойчиво развитие на замеделието. Без тези компоненти няма как да говорим за това, че земеделският производител Георги или Джордж, без значение, ще може да планира за следващите 5 години как ще се развива неговия бизнес. Ще може да планира, че на полето си, което той е комасирал от 200 декара или арендовал за 10 години тези 200 декара, точно тези 200 декара, той ще изгради еди какво си трайно насъждение и след третата година на когато започне плододаването или след четвъртата, той ще има този приход. Той не може да го планира в момента. Сигурно господин Цветанов има тази информация. Каква част от договорите за наем и аренда са едногодишни? По-голямата част. Много голяма част. Това не е устойчиво замеделие. Когато вие сте на една земеделска земя за една година и не сте сигурен за следващата година ли ще ползвате, какво замеделие ще направите там? Вие, господин Цветанов, като земеделски производител, ще вкарате ли тор, който 5 години действа на тази земя? При всички случаи говорим за едно и също нещо. Тук, как да кажа, нашите интереси не се пресичат, те са в една посока. При всички положения искаме по-устойчиво ползване за по-дълъг период от време. Но всъщност въпросът ви беше акцент по-скоро върху животновъдството. Колегите протестират и те може би наистина са с право. По отношение на
асоциациите, които, да речем, са по-скоро ориентирани към зърнопроизводство, към плодове и зеленчуци, на този етап няма такива индикации за протести. Но ние сме в ежедневен диалог с Министерство на земеделието. Искаме да кажем, че наистина имаме така близки връзки, така работим добре. Но за да може да се предприемат стъпки за всичко това, което говорихме досега, трябва едно устойчиво правителство. Когато нещата са устойчиви, тогава определено смятам, че министър на земеделието или политическия кабинет като цяло биха могли да предприемат някакви такива действия. И да може да се мисли за нещо по-сериозно. Наистина. Понеже вървим към финал, нещо да добавите и поне изимам така повод от вашите думи за устойчивото правителство. Нашият репортер Димитър Патерински в момента е на протеста пред Народното събрание, но преди да го включим него, ако имате нещо да добавите за финал, очертахме големите проблеми в сектора, комасацията на напоителните системи. Каква е цената на земята в различните региони на страната? Можем ли да говорим за някаква обща ценова политика или навсякъде цената е различна? В България има 4800 активни землища. Като казвам активни, това е землища, в които поне веднъж се е продава земеделска земя. Мога спокойно да кажа, че има 4800 различни цени. Всяко едно землище има своите специфики, но тенденцията, която ние забелязваме в последните няколко месеца е, че това прегряване на пазара, което беше в края на миналата година, т.е. множество различни инвеститори, влизайки на този пазар, много бързо се освобождават в момента от активите си, защото видяха, че земеделието не е само 2011 и 2012 година. Земеделието е нещо, което, пак казвам, трябва да се гледа в 5, 10, 15 годишен аспект. Много страшно. И този, който е решил да инвестира в земеделска земя, трябва да го има в предвид. Ако днеска си платил 400 лева за декар земя и си разчитал, че ще получиш 7, 8, 10% доходност, да, може да ги получиш тази година, но следващата година може да си на 3% доходност. Според мен, важното, което трябва да се отбележи, е това, че цената на земеделската земя пада. И тя пада в национален мащаб, така не е само в определени землища или не е някакъв инцидент. Водейки от производствата, тази година ниските цени така обославят и ниска приходна част. Често пъти работим на себестойност, дори имаме култури, които са под себестойността. Но водейки от това, определено тренда е надолу на цената на земеделската земя, което не е в интерес на никого. С намаляване на цената на земеделската земя падат и рентите по места. В същото време говорим, нали, че се губи покупателна способност. Не едно и също в едно землище, едно село, ако е 10 или 15 хиляди декара, дали ще платиш по 40 лева рента или ще платиш по 30. Разбирате, че да. Различни са нещата. Ами аз ви благодаря за този разговор. А както разбрахме, едва ли има и чужденци, които да са наредили опашка да изкупуват нашата земя. Ами ще проследим естествено и това, което ще се случи с мораториума, който най-вероятно ще отпадне до края на годината, когато такова на Конституционния съд. Сега обаче се пренасяме на едно друго място. За съжаление, място, където не расте и не вирее никаква продукция. Това са жълтите павета пред Народното събрание, където е нашият репортер Димитър Патерински. Митко, здравей! Каква е ситуацията към този момент пред Народното събрание? Има ли протестиращи? Спокойно ли е или поредна напрегната нощ за нашия екип се очертава от тук на сетне? За да вляза в тона на разговора, Цецо, тук на жълтите павета единственият продукт, който вирее, е именно този, който пише на сградата на Народното събрание, че съединението прави силата. За поредна вечер отново се събират граждани. Има и студенти, които са тук пред централният вход на жълтите павета на сградата на Народното събрание. Разбира се, тази вечер има и много познати лица от протестите, които 153-ти ден продължават и днес. Така че, наистина, към момента ситуацията е доста по-спокойна. Звучи тук химна на Република България, но това, което привлича вниманието тук на протестиращите са именно новите заграждения, които днес сложи полицията. Наистина, много по-масивни и много по-трудни за
дърпане и изтегляне от мястото, на което са поставени. Успях да говоря с един мъж, който ми каза, че такова заграждение единствено може да бъде изтеглено с тежкотоварна машина. Иначе студентите побързаха да облепят, загражденията и именно да покажат своето недоволство чрез плакати, различни карикатури и снимки от вчерашният протест и напрежението между граждани и полиция. Другото, което прави впечатление, е паметникът на цар-освободител, войникът или така нареченият ангел на безсмъртието, който всъщност е под цар-освободител. Виждате на меча си как е пронизал един плакат, на който символно е изобразен премиерът Орешарски. Иначе ситуацията към този момент е такава. Млади хора, които са тук на протест, нека само да чуем кратка реакция от моите хора, след което отново ще се върнем към студиото. Защо сте тук тази вечер и какво се предвижда? Ми, не знам какво се предвижда. Идваме, за да протестираме срещу управлението. Мирно? Мирно, разбира се. Както всеки ден. Какви са днес инициативите или още не се е организирало нищо конкретно? Няма нищо конкретно. Просто хората идват, за да протестират и да си изкажат собственото мнение. Затова са тук мирно, без всякакви провокации да се правят, ако няма от тяхна страна, разбира се, както беше според мен вчера. Говориш за напрежението между полиция и протестиращи? Абсолютно. Това беше според мен една демонстрация, за да покажат колко са силни тези отвътре. Все пак не мисля, че трябваше по този начин да се случва всичко. Има ли страх в протестиращите и оплашиха ли се хората днес? Не, не вярвам, не вярвам. Мисля, че със всеки ден трябва да ставаме по-силни и по-силни и да си изказваме нашето мнение. Това е демокрацията за мен. Днес значително по-малко хора. Днес наистина значително, но мисля, че ще продължава да идват хората още. Цял ден ли сте тук или? Да, цял ден съм тук, още от сутринта, след като приключих с университета съм тук. Лекции посещавате? Лекции посещаваме също, подкрепяме окупациите и всичко си върви, според мен, нормално за момент. Не сте от Софийския университет? Не, аз съм от университет по архитектура, строителство и геодезия. Там как са нещата с окупацията? Там окупацията също мисля, че продължава и имаме много подкрепящи колеги, които казват браво, така трябва да се действа и продължаваме. Има ли приемственост между студентите или се получава и едно разпиляване на енергията? Разбира се, всеки е със своето собствено мнение. И разбира се, че има и хора, които не одобряват това, което се случва, но мисля, че по-голяма част е за това, което се случва в момента. И се надявам наистина да се представя по този начин, защото следя новини и медии и по-голямата част отделят много малко време, според мен, за това, което се случва тук. За първи път студентската общност е разединена. Хора, които са тук, протестират чрез окупация и хора, които искат да идват на лекции и също така изразяват своето несъгласие с това, което правят голяма част от колегите. Абсолютно. В смисъл, окупация има, но доколкото знам, във всичките университети се провеждат нормално лекции, упражнения и всичко си върви по план график. Затова, че не мисля, че по този начин се спира образованието в страната един вид. Както се много от хората искат да го представят и да ни омаскарят по този начин, но няма такова нещо, всичко си върви нормално. Идваме всяка вечер, по цял ден също сме тук и изказваме нашето демократично мнение. Добре, благодаря за това включване. Ние се прехвърляме към студиото и предаването на Ръба, което тече и в момента на живо в ефира по канал 3. А ние с нашия екип оставаме тук да следим каква ще бъде ситуацията в тази вечер, където отново има протестиращи пред сградата на Народното събрание. Благодаря ти много, Митко. Димитър Патарински с обобщена информация за ситуацията в момента пред Народното събрание. Естествено, както разбрахте от него, той ще продължи да следи и ще бъде готов за директни включване и в останалата част на нашето предаване. Ние тук прекъсваме за реклами, а веднага след рекламите в рубриката Зад кулисите
Извинете, в рубриката Без граници, какво ново на имотния пазар в България. Тук на мястото, на моето място, ще седне именно Бисера Илиева, която ще води тази рубрика, а ние ще продължаваме да следим паралелно с това и какво се случва пред Народното събрание, така че останете с нас, защото ви предстоят още интересни моменти. Реклами, след рекламите продължаваме.